Welcome to the COVID-19 vaccine information event for Bulgarians in London. Host, you are now live. Thank you very much, and good evening everyone who's able to join us for this really important session. My name is Councillor Nesil Çalışkan and I'm the leader of Enfield Council. Thank you again for joining. This is an opportunity to ask questions and to hear directly from health experts about the COVID-19 vaccine. Enfield, like the rest of London, is incredibly diverse, and we know that many of our ethnic minority communities have suffered during the pandemic. Добър ден и добре дошли на срещата, организирана от кметство Енфилд. Това беше Несил Калискан, тя е лидер на кметство Енфилд в Северен Лондон. Аз ще се опитам да преведа това, което тя обяснява. Тя каза, че много от общностите, живеещи на територията на кметство Енфилд, за съжаление бяха засегнати от пандемията от COVID-19. As I say, I know this has been a very, very difficult year. Many communities have suffered and experienced great loss. And at the moment, there is some light at the end of the tunnel because there is the vaccine rollout. And аз знам, че това беше много трудна година за всички в Великобритания, но има светлина на края на тунела с ваксината, която започна NHS, Националната здравна служба в Великобритания, програмата за вакциниране на населението, която започна в Великобритания и успешно се развива до този момент. We want all our communities to have access to accurate information about COVID and about the vaccine. Ние искаме всички общности на територията на Енфилд и Лондон да имат достоверна, коректна информация за COVID-19 и за процеса за вакцинация. Which is why I'm really pleased we're hosting this event online this evening. And let me take the opportunity to say thank you to very many people who've been involved in putting this event together, some of whom you will hear from this evening, and many more who've worked behind the scenes. Затова съм благодарна и бих искала да благодаря на всички, които участваха в организирането на тази среща. Някои от тях ще видите, някои от тях познавате, някои от тях ще участват в презентацията, която ще започне след малко. So, the vaccine rollout is happening and all adults over the age of 50 will be offered the vaccine by mid-April and all adults over 18 years of age by July. Процеса на вакциниране в Великобритания започна и всички, които са над 50 години, ще бъдат вакцинирани до средата на април в Великобритания. Всички, които са над 18 години до юли месец. And if you're over the age of 60, or if you have a long-term medical condition, you should have already had the vaccine. But if you haven't, please make sure that you contact your GP to book your appointment. Ако сте над 60 години и имате хронично заболяване, се предполага, че до този момент сте били сте вакцинирани, получили сте покана от NHS да бъдете вакцинирани, но ако не сте получили такава покана, ако не сте били вакцинирани, моля свържете се с вашия личен лекар, за да запазите час за вакциниране. So as the leader of Enfield Council, I wanted to take this opportunity to say that it's really important that you accept the vaccine, that you protect yourself and that you protect those around you. Като лидер на кметство Енфилд бих искал да използвам тази възможност и да
кажа, че е изключително важно за нас, за вас, за общностите в Лондон и в Енфилд да се възползвате от тази възможност, която ви предоставя NHS и да се вакцинирате. The Bulgarian community is incredibly valuable to us, so we need you to keep yourself safe and take the vaccine. Българската общност е изключително важна за вас, затова за нас и за вас е необходимо да се възползвате от тази възможност, която ви предоставяме и да се вакцинирате. So this session, in a moment I'll hand over to others. The session we will hear a presentation about the COVID-19 vaccine. По време на тази сесия вие ще чуете презентация за COVID-19 и за процеса на вакциниране. Then we will have some questions that will be asked to our panel of experts. След това ще продължим с въпроси и отговори, на които ще отговорят нашите панелисти, участници в нашата среща. And a very special thank you to our panel members and our experts who are giving up their time this evening. И специални благодарности на всеки, който участва в тази среща, които предоставяха тяхното време и експертиза, за да се включат в този разговор тази вечер. But first, let me hand over to my friend Nishan, who will give you some information about vaccine uptake in Enfield amongst the Bulgarian community. Сега ще продължим с кратка презентация от мен, с която ще ви дам малко информация за това как процеса на вакциниране в Енфилд се развива. And as I say, we have a large Bulgarian community in Enfield, but I know the Bulgarian community exists across London. And so this is a final reminder from me about the importance of accepting your vaccine. Ние имаме в Енфилд, има голяма българска общност. Енфилд е дом на център на една от най-големите български общности в Лондон, но аз знам, че има големи български общности в другите части на Лондон и това е възможност да получите достоверна информация, да се възползвате от тази възможност, която ви се предоставя. Let me hand over to Nishan. Thank you very much. Thanks, Nes. Thank you very much. Can we have the next slide, please? Thank you. Всъщност, сега ще продължим с много кратка презентация, която аз ще направя. Преди това бих искал да подчертая, че идеята за тази среща беше да организираме не толкова презентация, по-скоро един неформален разговор с специалисти от тази сфера, с българи, които работят в NHS. NHS е Националната здравна служба на Великобритания, с които да се опитаме да отговорим на вашите въпроси около COVID-19 и вакцинацията, която започна в Великобритания. Може би вие не знаете или една част от вас знаят, но до този момент са вакцинирани почти 21 милиона в Великобритания и според NHS, плановете на NHS са до края на лятото, началото на есента да бъдат вакцинирани 45 милиона живеещи в Великобритания. Този слайд, който виждате в момента, той е базиран на дата, на информация от 2011 година, когато се е провело последното преброяване в Великобритания. Преброяване на населението в Великобритания се провежда през 10 години. Последното е проведено през 2011, следващото трябваше да се проведе през 2021 година, т.е. миналата година, но поради пандемията от COVID-19 това преброяване беше отложено за 2022 година. Всъщност за тази година ще се проведе съвсем скоро. Затова данните, които вие виждате на вашия екран, са данни от преди 10 години и те не отразяват точно броят на българите в Енфилд и в Лондон, но според данните от 2011 година в Лондон е имало 30 000 официални данни. Според тези официални данни в Лондон е имало 30 000 българи.
От 2011 година до към днешна дата демографската картина в някои части на Енфилд, на Лондон, на Великобритания се е променила драстично и българската общност в Лондон, в Енфилд е нараснала многократно. По непотвърдени данни от локални кметства, от NHS, ние предполагаме, че в момента в Великобритания живеят между 250-300 хиляди българи. Броят на българите в Лондон е някъде, може би, около 80 хиляди, но отново това са непотвърдени данни. Следващото преброяване ще бъде проведено тази година и затова аз отправям апел към вас колко е важно за това българските граждани да участват в този процес, защото финансирането на всяка програма от локално кметство в Лондон е свързано с знанието на локалното кметство за това колко българи живеят на територията на всяко кметство. И ако се върнем отново към COVID-19, това, което бих искал да отбележа е, че българската общност в Енфилд, процентът на вакцинирани в Енфилд, процентът на вакцинирани българи, които живеят в Енфилд, е около 8%. Тоест 8% от всички българи, които живеят на територията на това кметство, са вакцинирани. Това е изключително нисък процент в сравнение с другите общности, които живеят в Лондон. Над 300 общности живеят на територията на Лондон и може би също толкова и в Енфилд. И процента на вакцинирани от тези други общности е над 61%. Вие сами виждате колко е голяма разликата между 8 и 61% от вакцинирани от другите общности в Енфилд. Ние също така знаем, според данни предоставени от NHS, както казах, и Националната здравна система на Великобритания и локалното кметство, че процентът на вакцинираните жени е много по-малък от процентът на мъжете, които са се вакцинирали. Тоест, жените от български произход в Енфилд и в Лондон като цяло, поради една или друга причина са много предпазливи, когато правят своят избор дали да бъдат вакцинирани или не. Това са фактите, предоставени, това са официални данни, предоставени от Enfield Council, от кметство Enfield и от NHS. Очевидно тези факти будят притеснение. Това е една от задачите на тази презентация тази вечер, да ви предоставим достоверна, вярна, коректна информация от Националната здравна система на Великобритания, информация предоставена от специалисти, така че вие да можете, когато получите тази покана от NHS, да направите информиран избор за това дали да бъдете вакцинирани или не. Това, което сега ще предоставя думата на следващият ни събеседник, който ще продължи с една кратка презентация. Това е доктор Джарир Амарин, който е личен лекар в Енфилд, в клиника Медикус. Той е живял, учил, правил дисертация в България, живял е повече от 10 години в България. И въпреки, че е учил и работил преди много години, за моя изненада, неговият български е на много прилично ниво. Can I have the next slide, please? And I would like to introduce Dr. Джарир Амарин, please. Добър вечер. Благодаря, Нишан. Много ми е приятно да говоря на български с българска публика. Както каза Нишан, аз направих дисертация в 1982 година в София, в Института по сърдечно-съдови заболявания. И това беше ми последния път да говоря на български, да ставам пред една комисия от 20 професора, да защитавам моята дисертация беше на хипертония. И накрая казах на комисията благодаря и свърших дисертацията и презентация да кажа благодаря на България. Това беше преди 38 години и дойдох веднага тук. Преди 2-3 седмици бях в моята клиника в центъра на вакцинация. И както подготвям вакцинации, имаше едно предаване от
Enfield публична хигиена. И нещо почваха да говорят за българи. И реших да слушам какво става. И казват, българите имат много, съмняват много за вакцинация и дали да се вакцинират, дали е добро нещо. И реших, аз трябва да участвам в този разговор. И за моята изненада, като казах на един мой колег, в рамките на един час почва да получавам имейлс. Казват, можеш ли да помагаш? А казвам, разбира се. До преди 2-3 дена аз не съм говорил български. А почвам да говоря с някои познати пациенти, да практикувам малко български. Ако правя грешки, много се извинявам. И реших, ако казах 82 година, благодаря на България, това ми е възможността да отплащам на България и да сменям промени или съмнения за вакцинация. И дано, като свършим и тая вечер, дано вие ще помислите двойно, ако решавате да не взимате вакцинация. Да ви дам малко история. Как почваше кампанията в Англия и в Енфилд? През декември почвам да чуем, че има ваксини. Целият свят беше изненаден. Как за рамките на 10 месеца правите вакцина? Обикновено ти отнема 10 години да направите вакцина. Това е съмнително. Но ако гледате защо взимат 10 години, първите 3-4 години хората готвят време да намират и да събират пари за вакцината. Но в този случай и Англия беше една от най-първите страни да слага веднага пари към проучване. И веднага 3-4 години са се спестили. И за нашата изненада, както вие знаете, има няколко вакцини. В Англия за сега имаме AstraZeneca, вие сте чули, AZ, the Oxford one, вакцината. Имаме и Pfizer-BioNTech. Тези две вакцини вече имат разрешение да се ползва в тази страна. В моята клиника, аз около 5 часа бях там днес, направихме 1000 само днес, една малка клиника. Откакто почнах от декември, работим 7 дни и в моята клиника направихме около 25 000, а в цяла Enfield 58 000. Къде вакцинираме в Enfield? В 3 клиники. Моята една от тях се казва Carlton House Medicus. В 4 аптеки и за хората, които живеят в Enfield, в Dugdale театъра, в центъра на Enfield. Там даваме вакцинация. Това е малка кратка история. Пациенти ми, вие може да питате как работи вакцината. Как работи вакцината? Както другите вакцини, детски вакцини. Когато даваме вакцината, или даваш жива, но отслабена вирус, или мъртъв вирус, или част от вирус. Но тези вакцини за COVID не са живи. Не са живи вакцини. Какво значи това? Никога няма да ви дава COVID. Okay? Хората питат, ако аз взимам вакцината, ще заразявам някой друг. Няма да заразяваш, понеже ти нямаш болестта. Като направиха проучванията, Pfizer, Oxford, Moderna, т.н. направиха на 7,5, максимум 20 000. Само 20 000, не са направили за милиони. И това може да се каже, гледай, 20 000 достатъчно ли? Както Нишан каза, в тази страна, вчерашните статистики, сме дали 21 милион първа вакцина, горе-долу 22 милион с втора. Общо 22 милиона. И вече имаме
реалистична представа за вакцинация. И какво намираме? Намираме хората, които се вакцинират. Или не получават заболяването, или ако получават заболяването, това е много по-леко. И не им трябва да отиват в болница. Като отиваш в болница, това е сериозно. Означава, човек трябва да има кислород. Повече много хора го прикарват на крак в къщи и край на историята. Знаем, че вакцината действа. И още по-добре, всеки ден излизат данни и проучвания. Последните няколко дена виждаме, че при старите хора още действат. Понеже някои хора казват, може би старите. Сте чули по новини преди 2-3 седмици в Европа, AstraZeneca не дай дава на стари. И преди 3 дни казаха, че нека ние ще ги даваме на старите. Това е политика. Ако трябва да направите решение, ще слушате експерти по медицина. Аз харесах един професор тук, където го питат. Хора казват това и това, да вземам, да не вземам. И той казва, ако бойлера ми не работи, аз няма да звъня мой колег неврохирург, аз ще звъня водопроводник. И ако има проблем медицински, ще питам хората, които в тая страна ги вярваме в тях. Как се правят решението тук? Дали държавата прави решение? Не. В тази страна има комисия по вакцинация и имунизация. Това са самостоятелни експерти, професори. Вие ги виждате по телевизия. Те дават съвет на държавата. А държавата казва, това правим, това са нашите политически решения на базата на научни данни. Тази комисия казва, почваме, слагаме пациенти и хората в Великобритания в 9 групи. Група 9 и старите хората в старчески домове, хората с хронични заболявания, сърдечна недостатъчност, диабет, хипертония, бъбречна недостатъчност и така нататък. Това беше група първа. И това сме дали първо на тези хора. Защо? Понеже тези хора 10 пъти са на риск да умират. Ако ти си от тая група, шансът да смъртта е 1 на 10. Другите 1 на 100. Правилно в една цивилизована страна, която грижи за хората си, да се прави това решение. И постепенно почваме от група 9 до 8, 7, 6. Сега, както се каза и каунсъра го каза преди малко, след 5-6 седмици ще вакцинираме всички хора над 50. Даже в нашия център вече направихме хората над 65 и слизаме до възрастта 60. Какво знаем за вакцината? Знаем, че е безопасна. Знаем, че е ефективна. Не знаем дали ще протектира човек, който взима вакцината, да не заразява други. Сега намираме, че 67% от хората, които са получили вакцината, не заразяват. 2/3. Така че ти не протектираш не само себе си, протектираш и семейството, децата, жената, съпруга, бабата, дядото. Ако не трябва да го правиш за себе си, ако обичаш, прави го за семейството си. Други въпроси задават пациента, как ще получавам час. Сега, ако не сте получили, обадете се на личния лекар. Иначе, когато ви е времето, когато ви е групата, тогава или ще получа текст на мобифон, или ако нямаш старите хора, клиника ще им звъни на домашния телефон и ще им дава час.
Какво става като пристигате в моята клиника? Всички здравоопазни обстоятелства са взети там, ще има дистанция между пациенти, гледаме набързо всичко да става, влизате набързо и напускате набързо. И като напуска един пациент, веднага се стерилизира мястото, дето е седнал и околната му среда. Ще ви питат няколко въпроси, трябва да имате NHS номера, ще ви питат дали имате някакви алергии, дали сте участвали в едни от проучвания, дали сте имали грипа вакцин в рамките на 7 дни. Много бърза работа. А сега ви казвам, в моята клиника работим 7 дни на седмица и повече 25 хиляди сме направили. Странични действия. Съвсем малко. Съвсем малко. Може би на грипа вакцинация аз съм виждал повече. Друг въпрос, дето пита хората, колко бързо ще почне да работи вакцината. Вакцината почва да работи в рамките на 2-3 седмици. Аз имам стари хора, като им давам вакцината, казвам, добре сега, мога да махам маската и готов. Казвам, не, ще вставаш с маската, всички предпазни мерки трябва да продължаваш. Трябва да продължаваш с всички тези, може би до лятото, до есента, но докато не ви казват експертите, може някои от мерките да представате да ги взимате, трябва да ги взимате. И аз мога да ви говоря за часове, но трябва да оставам време за въпроси и отговори. Аз видяли процентите на българи, които са взели вакцината, дето Нишан ни казва 8%. 8%, на другото по хората в Enfield 60%. Това не трябва това да се разрушава. И затова аз исках тая вечер да участвам в това нещо. Не само това. Ние знаем, че етническите групи са 3 или 4 пъти са на по-голям риск да умират. На по-голям риск. Много ще ви моля, ако да мислите двойно, да взимате не вестници и YouTube, какви други приказки вземете, ако искате съвета, говорете с вашия лекар. И най-накрая ще кажа, много важно да имате личен лекар, домашен лекар, който го наричаме GP. Трябва да се записвате с домашния си лекар. Ако не знаете как, питайте. Но това е задължително. Аз знам хора тук, обаждат се за България да се лекуват. Взимат лекарства в България. Ти живееш тук. Трябва да бъдеш в системата. И аз съм работил в тази система години. И наистина можеш да повярваш в система. Никоя сестра или лекар има лични печалба да ви лекуват, понеже системата се занимават с тези професионални хора и тези хора се държат много професионално. Ако трябва да кажа 2 думи, ако не сте регистрирали с частен лекар, регистрирайте се. Където и да сте, регистрирайте се. Утре. Утре събота не може, понеделник. Ако имате съмнение за вакцинация, питайте вашия домашен лекар. Благодаря много. Thanks, доктор Джарир. Сега ще продължим с въпроси и отговори. Can I have the next slide, please? We're going to continue with questions and answers now. И бих желал да ви представя участниците в тази среща днес. Това ще бъдат отново общински съветник Несил Калискан, канцлер Несил Калискан, лидерът на кметство Енфилд,
Доктор Джарир Амарин ще бъде също ще бъде с нас. Андриана Петрова, тя е диетолог, работи за NHS, North Middlesex Hospital in North London, в Северен Лондон. Наташа Камбурова, която е българка, живее в Великобритания, преподавател по изобразително изкуство, и Йордан Червенков, който е офталмолог и работи за NHS, Националната здравна система на Великобритания, Националната здравна служба на Великобритания. Също така бих искал да напомня или всъщност да обясня на всеки, който се е включил и ще се включи, че имате възможност, ако искате да зададете въпроси, може да го направите. Има една функция долу на долният край на екрана, може да зададете въпроси на български или на английски, и моите колеги от кметството и от NHS наблюдават тази опция и ще ги адресират към един от панелистите. И докато очакваме първият въпрос да се появи, доктор Джарир, знаете ли, аз наблюдавам, аз чета или поне социалните медии в българските социални медии в България, в Великобритания, проблемите, притесненията на българите в Великобритания и на тези, които са в България, са основно свързани около няколко неща. На първо място, огромна част от българите смятат, че това е някакъв вид изкуствено създаден вирус и биологично оръжие. На второ място, вие споменахте за това, притеснява ги изключително краткият период от време, за който тази ваксина е създадена, няколко месеца, ако тази информация е коректна, не знам, и те цитират много издания, които казват, нормалният период за разработване на ваксина е няколко години, а след това за изпитание още няколко години. Как така по средата на тази глобална пандемия те успяха да разработят ваксина за толкова кратко време? И третият така най-голям, най-общо, аз обобщавам естествено, другата група от въпроси са свързани с това, че това въобще не е сериозно заболяване, не е инфекциозно заболяване, а това е, видиш се, един друг вид грип, който отминава, и поради това, че всичко е за COVID и около COVID-19 в Великобритания, вече нямало заболели от обикновен грип. Първо, това биологично оръжие ли или не е? Има ли някакви данни въобще, които да потвърждават, някакви официални данни, които да потвърждават, че това е биологично оръжие? Защото другият огромен проблем, с който аз не знам как ще се справим не само в България, а глобално, а и в Великобритания, е борбата с фалшиви новини. Това, че някой е публикувал в YouTube, в Facebook, в Twitter, било той бил и президента на Съединените щати някаква информация, не означава, че тази информация е достоверна, че е вярна. Но когато тази информация идва от толкова високопоставени лица, как да се борим с фалшивите новини? Първият ми въпрос. И това биологично оръжие ли или не е биологично оръжие? Мерси, Нишан. Може би, аз ще отговарям, може би ще каня и Дудо Шарами да отговаря. Най-добре да протектираш себе си от тези фалшиви новини и да не ги слушаш. Аз нямам време за YouTube и Facebook, понеже моето време е използвано да лекувам хората. Един прост въпрос. Умират ли хората? Ние ги виждаме умират. Кога в NHS имахме проблем и в целия свят, и в Германия, и в Америка, да нямат вентилатори? Кога става това нещо? Така не е съвсем лесна работа, това ти е грип. Всичко, ако трябва да направиш заключение, трябва да гледаш данните. Данните, статистики говорят. Не някакъв, който хубаво приказва и смешно приказва и много приятно да го чуеш в YouTube.
дай ми данните. Аз казах тук, политици не правят решение самостоятелно. Техните решения са базирани на комисията на вакцинация и имунизация. Само професори в тая област нямат никаква политическа интерес, политически интереси. Какво ти дават? Ти ще го видиш непрекъснато. Ще ви кажат през, да кажем, ноември, толкова горе-долу умират хората. От грипа 15 000. През декември толкова. През януари. И в същото време ще ти покажат в този ноември, в този декември, в този и ще виждаш голяма разлика. Колко повече умират. Откакто почнахме вакцинацията, преди 6 седмици имаме около 60 000, понякога 100 000 позитивни теста на ден. Стигнахме около 2000 мъртви на ден. А тези позитивни тестове са в рамките на Лондон или на Великобритания? Великобритания. 100 000 на ден? На ден, yeah. И след това почват да спава. Ако гледаш последните няколко дена, около 7000. И ти дават винаги в последната седмица колко е средното. И спада. И за това държавата казва, сега ще почваме да се отваряме от 29 март до две фамилии, може да се срещаме. Всичко е базирано на данни. На английски го наричам evidence-based. И ти трябва дай ми данните и почваме да го. И говори с експерти. Но си го виждаш. Спада, понеже вакцинация. Колко милиарди, колко тази страна и други страни са харчили на тези вакцинации. За какво? Виж какво става с икономика на тези напреднали страни. Много лесно. Мой отговор, не ги слушай тези фалшиви. Имаш задача да протектираш не само себе си, твоето семейство. Аз ако съм 60 и не искам да го взема, какво ще става с твоята майка, с твоята баба, твоя роднина? Не мисли само за себе си, мисли за хората около. А как да отговорим на този въпрос, че времето, през което тази ваксина беше създадена и всъщност не само времето, а периода от време, в който са се провели тестове за тази ваксина, не е бил достатъчен? Аз казах 2 думи там, че и го чух от експерти, че те трябва 3-4 години да събират пари да направят някаква ваксина. И трябва да отидат наляво, надясно, на фирми, да кажат, това ще направя, това ще... И много комисии и митинг. Само да събираш пари 3-4 години, докато в случая, както казах, Англия сложи пари и поръча Pfizer, AstraZeneca. И ние получихме Pfizer преди Германия. Значи осигурено финансиране всъщност ускори процеса на получаване на крайният резултат, на крайният продукт, и това е ваксина. А това осигурено финансиране дойде поради това, че не само Великобритания и България, цял свят буквално трябваше да се справи с една епидемия, глобална епидемия, която ние не очаквахме, нали така? Точно. И фаза, вие чувате за фаза третата фаза. Третата фаза е да виждаш тези хора, които са получили вакцината, тези, които са получили вода, нали, сляпо. И в рамките на 2 седмици и в проучването, и в живота, сега, дето имаме милиони са вакцинирани, че в рамките на 2 седмици почва кривата да се отдалечава. Тези, които са получили вакцината, не заболяват. Ако заболяват, много леко заболявани,
и не влизат в болница. Другата заболяват тежко, влизат в болница и умират. Веднага кривата се разделя. И ясно, ако не даваш ваксината, това не само грях, не е позволено. Трябва веднага да се действа. Нишан, ако може да to get Dudu Sharami to maybe answer, if I could mention it in English, but a couple of questions you asked me. Dudu, Nishan is asking, how would you say to people this is not a form of conspiracy and this is a biological weapon? And how do you convince people that you cannot do a vaccine in 10 months because usually it takes 10 years? I thought maybe we could have your input there, please. And I'll leave it to you, Nishan, maybe to translate. I will be translating. I'll do my best. Thanks, Nishan. So the first part of the question about whether COVID is a biological weapon, we have seen that this pandemic, this virus that has spread throughout the world, has followed patterns of spread similar to pandemics throughout the course of history. Okay. Разпространението на COVID-19 в света, ние видяхме, наблюдавахме, че разпространението на COVID-19 в света следваше определени правила, определени стъпки, по които се разпространявали и аналогични заболявания. The second part of the question was about how do we have a vaccine that has been developed so quickly? So I think there's a number of points that I would like to make in relation to that. The first point is that we weren't, in terms of the vaccine development, we weren't starting from scratch. There have been viruses that have affected humans in the past. Some of you might have remember the SARS pandemic in the early 2000s. And so there had already been some vaccine development that had started in relation to that. The second point is that governments across the world provided a huge amount of funding for both private and government-funded vaccine programs to fund the development of vaccine quickly. Okay. Това, което тя спомена, и аз се опитах да си водя така записки, че първо разработката на ваксината срещу COVID-19, когато е започнала тази разработка, тя не е започнала от абсолютната нула. Имало е до този етап, до тогава се е работило по ваксини, не, може би не точно за този щам или COVID-19, не знам, аз не съм специалист, но се е работило по ваксини, имало експертиза в тази област, имало е учени, които са тръгнали с някакви знания, не са започнали от абсолютната нула. И второ, тя каза, че правителствата буквално от цял свят, това беше глобална епидемия, тя не беше само в Великобритания или в Европа или в Съединените щати или в Великобритания, само правителствата от цял свят поради мащаба на тази наистина огромна глобална пандемия, която взе толкова много жертви, причини такава глобална икономическа практически катастрофа в света, поради големият обем от средства, финансови средства, пари, които са постъпили за разработването на тази ваксина, това е съкратило неимоверно срока
за разработване на тази ваксина. Това е, което и доктор Джарир каза в началото, че всъщност финансирането, намирането на средства да се работи по този процес, а този процес очевидно струва много пари, е до голяма степен ключа към това колко време ще отнеме създаването на една ваксина. Nishan, I'd just like to add as well that in the UK, we have an extremely rigorous and thorough process for ensuring that vaccines and any kind of medicine is safe. Usually, vaccine development has 4 stages that happen one after the other. In the development of the COVID vaccine, the stages happened all at once. And so the time scale that it took for vaccine development has been shortened. But this is their concern, that the time scale has been shortened. Yes, but that's not because there have been any shortcuts in the verification of safety. All of the normal safety measures that would have happened, but they have happened rather than one after another. They have happened at the same time. And there have been trials across the world with many thousands of volunteers that have taken place. Okay. Това, което Дудо каза, е, че в Великобритания съществува изключително стриктен процес за, не знам думата на български, за това една ваксина да бъде пусната в приложение. Не знам дали правилно се изразявам медицински, но тя така твърди, че процедурата в Великобритания е изключително стриктна, преминава през 4 етапа и това, че ваксината е разработена и пусната в приложение в срокове по-кратки от обичайното, не означава, че някой от тези етапи е пропуснат, се набързо само да се създаде ваксина. Напротив, преминати са през всички тези етапи, но просто процесът е бил съкратен в името на това тази ваксина да бъде разработена по-добре, по-бързо. Освен това, тя каза, че хиляди доброволци по цял свят са участвали в тестовете на тази ваксина. И едно изречение от мен, аз ще прибавя, че аз живея от 22 години в Великобритания и може би изразявам лично мнение, но мисля, че здравната система в Великобритания не би си позволила никога експеримент със здравето на 68 милиона живеещи в Обединеното кралство. Може би това може да се случи в някоя друга държава, но отново изразявам мое мнение, в никакъв случай според мен не би се случило в Великобритания. Нишан, превеждаш идеално думата, дето искаш да кажеш технология, technology. Технологията е позната за няколко години и за това веднага се използва тая технология. Аз искам, ако може да питам канцлера за въпроса за конспирации и biological weapon, if I may. I'm just wondering if the councillor could maybe have their input about this biological weapon and conspiracy. Dr. Amarin, мисля, че Dudu отговори. I think Dudu mentioned the biological weapon side of the question. I think she answered it at the beginning. I'm happy to comment. I mean, it's a really important issue because you're right, Doctor. Much of the anxiety that exists in our community is because of misinformation and because of conspiracy. So much of what we need to do is to provide assurances by saying what is true and what isn't true. And what is true is that COVID has killed over 100,000 people and many more people have suffered with long-term conditions. So would you like me to translate quickly? So please.
Много от това, което лидерът на кметство Enfield каза, че много от дезинформацията и конспиративните теории, които се в публичното пространство и в социалните, много от притесненията, породени от дезинформацията и конспиративните теории, се дължат на това, но фактите са, че над 100 000 човека в Великобритания до този момент, а всъщност цифрата е, мисля, че над 120 000 до този момент са починали от COVID-19. And what is true is that over 100,000 people in the UK have died from it. Many people from BAME communities, those from ethnic backgrounds, have been disproportionately affected. That means me, and that means you. Много представители на общности, на етнически общности в Великобритания бяха засегнати тези общности от пандемията от COVID-19, в това число и аз. Тя произхожда от етническа общност, както и ние всички в Великобритания. Несил? And the reality is the best defense that we have is the availability of the vaccine. И реалността е, че най-добрата защита, която ние имаме в момента, това е наличието на ваксина срещу COVID-19. And one of the reasons why the vaccine has been able to be developed so quickly is because for the first time in a long time, bureaucracy didn't get in the way. Една от причините тази ваксина да бъде разработена и да бъде приложение толкова бързо е, че за първи път бюрокрацията не наделя и въпреки бюрокрацията всъщност тази ваксина успяхме да бъде разработена и да бъде пусната в приложение. For the first time in a long time, governments around the world said let's work together instead of working against each other. И може би за първи път правителствата от цял свят решиха нека работим заедно, вместо да работим по-отделно или един срещу друг. И това е до голяма степен причината за това наистина тази ваксина да бъде разработена и да бъде в приложение толкова бързо. And as Dudu said, many times when vaccines are developed, it requires private investment, big pharma companies. And in this case, it was a combination of pharmaceutical companies, but also government money. Our money from around the world has funded a vaccine to help us protect ourselves. И много често в миналото инвестиции от частни компании са били необходими, за да се разработят ваксини, но в този случай инвестициите бяха направени от правителства, не само от правителството на Великобритания, но и от правителства и от други правителства на други държави. И това е до голяма степен обяснение за това, защо толкова бързо бяха идентифицирани тези средства и тази ваксина беше разработена толкова сравнително бързо. And I'm sorry, I know I've spoken a lot, but I will just say this too. I guess the most certain thing I can say to the Bulgarian community and any community is that I have two elderly grandparents. I have my sister who is on the NHS shielded list, and I have other family members who have been isolating for a year. I couldn't wait for them to get the vaccine, whether it was the Pfizer vaccine or the AstraZeneca vaccine. I was waiting eagerly, and I am very, very relieved that they have now had it. Тя каза, че има членове на нейното семейство, сестра и двама дядо и баба и други членове на нейното семейство, които също ще бъдат вакцинирани. И това го превежда като доказателство за това, че ако има съмнение в ефикасността на тази ваксина или в това, че тази ваксина би могла да навреди на здравето ви, тя не би допуснала този риск членове на нейното семейство да бъдат вакцинирани.
Thanks, Nesil. Thank you very much. Natasha, would you like... Natasha... Нишан, само преди да продължиш, имаме доста въпроси имаме няколко въпроси от хора, които гледат вебинара, така че може би трябва и към тях да се обърнем, ако има възможност, но да, задай си въпрос към Наташа. Аз просто исках да представя Наташа. Наташа е българка, живее от 17-18 години в Великобритания. Тя е преподавател. Наташа, прав съм, нали, по изобразително изкуство си преподавател. И кога се вакцинира Наташа? Имаше ли някакви проблеми, смисъл странични реакции след вакцинирането? Как се чувстваше и кой ти предложи вакцината всъщност? Твоят личен лекар ли се свърза с теб? Каква беше процедурата? Здравейте! Получих поканата за ваксината преди около 3 седмици, заради заболявания, които имам. Получих първо чрез писмо от NHS, тъй като съм на шилдинг лист. И на следващия ден веднага получих и съобщение по телефона, но аз веднага като получих писмото, много ясно ми казват къде трябва да отида на интернет, записах си час, дадоха ми възможност да избера колко близко искам до вкъщи да е. И това беше на 5 минути с влака в една голяма зала, която е нашата театрална концертна зала. Изключително бързо става всичко. На входа видях една възрастна жена и я попитах дали боли. Тя ми каза не боли, не боли. Имаше няколко хора, които те посрещат, трябваше да си представя писмото, записах номер на писмото, NHS номера ми и след това в тази концертна зала имаше така като няколко паравана и както доктора каза, задават ти няколко въпроса, буквално за секунда става вакцинацията, аз в 10 часа сутринта си я сложих. И след това, около 5 часа след обед, започнах да усещам така леко да ме втриса, но беше ме предупредила докторката или медицинската сестра, която ме я постави, да си взема парацетамол. Така че веднага си взех парацетамол и след гореща вана, така завих се по-дебело. И за колко време отшумяха тези симптоми? За колко дена? Първата нощ. Това беше, когато така леко ме втрисаше, но не съм загубила апетит. Имах така преди 3 години, боледувах от вирус и стигнах до болница. Нямаше нищо общо. Просто усещаш, че не е истинската болест. И през цялата нощ си мислех просто Бог да помага на хората, които наистина са се разболели. А Наташа, знаеш ли, информираха ли те в аванс предварително с каква ваксина ще бъдеш вакцинирана или дадоха ли ти възможност да избираш една от ваксините? Не. Просто ми казват, че ще бъдете вакцинирани. Когато отидох, ми казаха, че ще е с AstraZeneca, с Оксфорд ваксината. Аз малко се притесних, трябва да призная, тъй като точно тогава имаше по новините информация, че Германия имат и Европа. И аз казах, щом Германия имат някакви проблеми, но просто имаше политически проблема. Да те питам, това може всъщност да помогна с един от въпросите, който имаме от гледащите хора. Един от зрителите пита каква е разликата в ефективността между Pfizer и AstraZeneca, при което предполагам доктора Марин може да помогне. И другият въпрос, както ти спомена, ти си имала малко температура, имала си леки странични ефекти. И другият въпрос, свързан за разликата между двете ваксини, защо хората често имат по-сериозни странични ефекти от AstraZeneca спрямо Oxford Pfizer ваксината. Така че мисля, че ти спомена много, много добре какви са били твоите симптоми, че не са били, слава Богу, много сериозни. Но доктора Марин, дали може да коментирате за как се сравняват двете ваксини? Да, Наташа много добре описва твое изживяване, което аз много често го чувам. Искам да кажа, някои хора нямат никакви странични действия. Никакви. А и много хора, като даваме инжекция, ще кажат, това ли е? Да, това, свърши. Даже не го чувстват. И се смеят. Странични действия, иначе
обикновено в рамките на 24 часа, но изчезват в рамките на 24 часа. Аз, както канцлера каза, аз съм го получил Pfizer, жена ми, двете моите дъщери работят в болница, една работи в COVID, нали, ward, са го взели. Съм ги дал на цялото ми семейство. Аз в рамките на 1-2 дена почвам да говоря български. Моята генетика не е много влияена. Ако е влияена, може би е положително. Няма. Това са фалшивите истории. Да отговарям на въпроса. Процента. AstraZeneca сте чули, може би 70-73% първа вакцинация. Pfizer около 80%. Утре ще имаме и Модерна, Джонсон. Няма значение. 70-80% е достатъчно да или да не получаваме, или ако получаваме заболяване, ще е леко и няма да съпваме в болница и намаляваме риска за смърт. Честно, не се знае дали ще бъдеш от тези 73 или 80 или обратно. Ти може да имаш Pfizer и да бъдеш от тези 20, които не са. Това е аз лично, аз ще встъпвам и дайте ми какво има деня. Защо не даваме избор, понеже получаваме ги веднъж на 2-3 дена. Не се знае след 3 дена какво ще получаваме и колко ще получаваме. Вие са през няколко дена получавате различни ваксини, така ли? Да. И каквато сте получили, с нея вакцинирате вашите пациенти. След това получавате друга, продължавате с нея при следващите ви пациенти. В тази страна имаме две. Проблемът с Pfizer, че в рамките на 100 часа, отколко почва да я взимат от минус 73 градуса, в рамките на 100 часа трябва да я даваш. AstraZeneca 6 месеца може да оставиш в хладилник. В хладилник между 2 и 8 градуса, но Pfizer 6 месеца, AstraZeneca 6 месеца. Другите в рамките на 3 дни. Трябва да я свършим. Но гледаме колко се може втората, като я даваме, да е също като първата. Добре. Бих искал да включа Йордан Червенков, който така чака търпеливо да бъде включен. Йордан, ти си офталматолог, работиш за NHS, нали така? Аз съм очен хирург, работя в БАД, което е в юго-западната част на Англия, близо до Бристол. Какъв е твоят опит с COVID-19 и вакциниране на българи и по принцип на пациенти в Великобритания? Много добър въпрос. Наистина може да се чуете защо очен лекар ви говори за вакцина за COVID. Но по време на сериозната епидемия в средата на миналата година нямаше никаква работа за очни лекари и всъщност бях преквалифициран като общ лекар и работих в спешни отделения, интензивни отделения за 3-4 месеца, което ми даде възможност да изпитам доста от ефектите на COVID и също така да видя хора, които страдат от COVID и някои от тях се възстановиха, други не се възстановиха. И това ми даде доста поглед върху нещата. Също така съм имал първата доза от Pfizer ваксината, самия аз, и мога да ви разкажа за това как се почувствах след това, но разбира се, в крайна сметка съм също готов да говоря на всякакви въпроси или неща, които са в моята компетенция, ако мога. В смисъл, ти си вакциниран, така ли? Да предложиха ти ваксината и си вакциниран. Правилно ли разбрах? Точно така, получил съм една доза от Pfizer ваксината преди около месец и половина и очаквам да получа втората доза след около 1 месец. Странични ефекти, Йордан? Имаше ли някакви странични ефекти и за колко време изчезнаха при тебе? Ниска температура, болка в мускулите, отпадналост, умора за 24 часа след ваксината, което по никакъв начин не ме притесни и бях абсолютно уверен, че това е показание, че организма си изгражда реакция към фрагмента на вируса, който е предоставен към тялото ми. По този начин се уверих, че всъщност ваксината работи наистина. Разбирам. Андриана, други въпроси? Имаме няколко други въпроси.
Йордан всъщност много е отговорил някой от тях на частно, но имаше въпрос за бременните жени, дали е безопасна ваксината. Повечето въпроси са съответно за разликата между двете ваксини и колко дълго ваксината остава в тялото на човек. Така че не знам дали кой би желал да отговори, дали Йордан, който също има доста добро знание за ваксината, или доктора Марин. Джордан, ако му искаш ти от твоята специалност и знание, аз мога да допълвам, ако мога. Много благодаря. Разбира се, аз не претендирам да съм експерт по ваксините по никакъв начин, но съм запознат с някои от данните и бих коментирал в това отношение. За това колко остава ваксината в тялото, в момента няма точна информация, но това непрекъснато се изследва от учени и когато има по-задълбочено разбиране на това как ваксината продължава в тялото, това би се взело под внимание и по този начин би се модифицирала вакцинационната кампания в Великобритания. Тоест в момента не знаем, но когато знаем, това ще бъде предоставено на всички и ще бъде взето под внимание. За бременни, моето разбиране е, че ваксините не се тестват с бременни жени, обаче няма също така показания, че те водят до определени странични ефекти при тях. Всеки случай на бременност, бременна жена, трябва да се вземе под внимание индивидуално. Тоест всичките тези случаи трябва да се разгледат заедно с лекаря на дадения пациент и да се дискутира какви са положителните страни, какви биха били негативните страни. За здравни работници специално мога да коментирам, ако има такива, които слушат. Това не променя техния статут. Тоест, ако някой се е вакцинирал, това не значи, че примерно те няма да бъдат излагани на зони, където няма да бъдат накарани да работят в зони, където има COVID, ако преди това им е било казано, че те не отговарят на критериите на хора, които могат да работят в такива зони. Dudu, do you mind if I think this is quite important. There are many people in Enfield who are not registered with a GP. Some of them belong to the Bulgarian community. Many of them are Eastern Europeans. What do they need to do in case they're interested, they would like to get vaccinated, but they're not registered with the GP. They don't know how to do it now. During the third lockdown, it's difficult. It's practically probably impossible to go to the, am I wrong? I might be wrong. I'm not sure of that, but I guess at least it's difficult to get registered with a GP. What do they need to do? Какво трябва да направят локалните, живеещите в Enfield, тези, които не са регистрирани с личен лекар, а има много такива, има 16 000 local residents, живущи в Enfield, които не са регистрирани с личен лекар. Какво трябва да направят тези хора, ако искат да се вакцинират, а не са регистрирани с личен лекар, съответно нямат достъп до здравната система в Великобритания? Dudu? So I think Dr. Jarir and I can answer this one together. Actually, all of the GP practices in Enfield are all functioning and working, not quite as normal, but you can ring them up and you can register with the practice. Dr. Jarir, you don't just please let me know I'm right in this, that people will need to bring not necessarily a proof of address, but information about where the practice can contact them. And everybody is able to register with a GP. It's really important so they can not only receive your COVID vaccine, but get access to healthcare as and when you need it in your day life. Really encourage people to register with their GP. There is, no
linkage between a GP and any other sort of government offices or anything like that. So people really don't need to be worried about, you know, sharing of the information. There's very strict controls over that. It's really just so that they can get proper healthcare, and of course to get access to the vaccine as well, which is so important. Thank you. Доктор Джарир Амарин, това, което искам да конкретизирам с вас, една от причините, конкретно говорим за българската общност в Лондон, в Енфилд, прощавайте, една от причините за това голям брой български граждани, живеещи в Енфилд, да не са регистрирани с личен лекар, като една от причините те изтъкват фактът, че при регистрацията с личен лекар, личните лекари изискват от тях доказателство за адрес. И изглежда, че това е голяма бариера за голяма част от тях. Изисквате ли доказателство за адрес? Do you require a proof of address or you don't require a proof of address? It seems that this is one of the biggest challenges, barriers experienced by some of the Bulgarian citizens living in Edmonton, specifically in Edmonton. This is what they are reporting back to us. So, необходимо ли да предоставят документ, примерно бил, който да казва, че Иван Иванов живее на еди коя си улица в Енфилд? Те са прави да се оплакват, понеже това беше в миналото. Сега се иска само ID, пруфа на Иван из Иван, а не Петров. Лична карта или паспорт, така ли? За да докажеш, че ти си кой си, ти си. Нали? Лична карта. Да. Бихте ли приели лична карта на гражданин от Европейския съюз? Ми се струва да. Всякаква лична карта. Понеже системата в тази страна е да каже да, вместо да каже не. Сега, проблема с някакви от регистрациите и рецепти, те не знаят, че закона промени и могат да питат. Тези хора ще кажат не. Аз съм казал и съм и казали само да дам мой адрес, за да знаете, че живея в Енфилд, а не живея в Фостърс. Значи, ако български гражданин дойде при вас с документ за самоличност, било то лична карта или паспорт, но ако няма proof of address, доказателство за адреса, на който живее в Великобритания, вие ще го приемете като пациент. 100%. Окей, благодаря. Ако казва друго, тогава да каже не, това вече не знаете промяната. Окей. Днес, I guess we were supposed to finish at 7:15, but probably last question, I don't know, maybe I should address it to Dudu. Има само един въпрос, който може би е добре да отговорим, защото съм сигурна, че и други хора ще имат да питат. Дали има някакво ограничение за възрастта и дали тази ваксина изобщо ще се дава на деца и тинейджери? Кой ще отговори на този? Йордан, би ли искал да се включиш? Или доктор Амарин, вие знаете ли? Има ли ограничения, възрастови ограничения за тези, които желаят да се вакцинират? Да, не се правили опити на деца и трябва да е над 18 година. И хубавото неща младите или не знаят, че са получили болест. Окей. Мерси. Има активни проучвания, които се занимават с изследването на ваксината и нейните странични ефекти при по-младите и се очаква това да стане реалност, но в момента не се използва при деца. Dnes I supposed we were supposed to finish at 7:15. Нишан, само още едно нещо. Извинявай, че те прекъснах, но Do you have a final question for me? Is that final what question? That's fine, it's no problem. One last thing, sorry. Наталия Спасова се е написала в чата, че тя е от Early Parenthood и те предлагат безплатна помощ на бременни жени и семейства с деца, които живеят в Лондон. И тя каза, че доста GP-та в Лондон всъщност искат адрес, въпреки че доктора Марин каза, че това не е точно така в момента. Но тя каза, че те могат да помогнат на хора, ако имат нужда от помощ, да се свържи с GP-та. Така че ако някой има нужда от помощ, може да се свържи с Early Parenthood. Окей, благодаря. Само искам това да го кажа.
Nes, I guess this is the last question. COVID-19 had a massive impact on the Bulgarian community in Enfield. Enfield is home to, if not the biggest, probably one of the biggest Bulgarian communities in Enfield, in London, especially Edmonton. What kind of support is available to the Bulgarian community in Enfield? And here also, I would like to highlight the fact that in 2017, the Bulgarian and the Eastern European communities were identified by the Office of the Mayor of London as hard to reach and underrepresented. What kind of practical support is available to the Bulgarians in London who, for example, in Enfield, who due to COVID-19 lost their job, for example, or they have problems with their landlord because they're not able to pay their rent, etc., etc. So do they need to contact the local authority? Do they need to contact their counselor? What do they need to do? Do you want me to quickly translate it first of all? You go ahead if you want to. Yeah. Моят въпрос за Несил Калискан, тя общински съветник, лидера на кметството, беше за това каква практическа помощ предоставя кметството на българската общност в Енфилд и в Едмонтън. Българската общност през 2017 година беше идентифицирана от кмета на Лондон като hard to reach или като общност, която изпитва определени затруднения в процеса на интеграция в Великобритания. Каква практическа помощ е достъпна за тези, които примерно са си загубили работата, които не могат да си платят найма и така нататък? С кого трябва да се свържат? Трябва ли да се свържат с локалното кметство? Трябва ли да говорят с техният общински съветник? Каква е структурата за да се предостави помощ на тези хора? Днес? So you're right. We have a big Bulgarian and a very big Eastern European community in Enfield, probably one of the largest across London. And those communities, alongside other residents in Enfield, have faced the challenges of COVID, not just in terms of health, but also financial challenges as well. Many people have lost their jobs. Many people are on furlough. So the first thing to say is the furlough scheme has been extended. So if you are eligible for furlough, you need to look into that. And there is some advice on our website on furlough. В Enfield има много голяма българска и много голяма източноевропейска общност. Както споменах в началото, е една от най-големите в Лондон. Тази общност беше много силно засегната от COVID. Много хора загубиха работата си, загубиха жилищата си, не бяха в състояние да плащат техният наем. Ако попадате в категорията, която се покрива от така наречената furlough scheme в Великобритания, или това е помощ, която се отпуска на тези наети лица, които са загубили работата си, които всъщност са били съкратени. Тази помощ, ако не греша, е до 80% от заплатата, която те са получавали. Те също ще могат да я получават. Where do they can find out about the furlough scheme? On the website? It will be on our council website, but it will also be just on the government website as well. So the first is the furlough scheme, and then информация за тази furlough scheme, за тази подкрепа, която бихте евентуално могли да получите на вебсайта на кметство Enfield, но също така и на gov.uk, I guess, on the website. Yes. On gov.uk вебсайта. Просто посетете вебсайта и напишете furlough scheme и ще намерите информация. And the second is to say at the council we have expanded our debt prevention team. So we have many more officers who are available to give advice about debt, to support individuals who need help with applications for benefits, for example. But most importantly, my message is if you are facing financial difficulty, it's better to talk to us early so we can help you avoid debt in the first place. Не спомена Debt Prevention Team, това е
тим, екип в кметство Енфилд, който се занимава с проблеми възникнали от загубване на работата, проблеми свързани с дългове и така нататък. Тя казва, че са увеличили числеността на този екип, но нейната препоръка към българите в Лондон, към българите в Енфилд е да се свържат, да сигнализират кметството колкото се може по-рано, очевидно с цел да не чакат тези проблеми да се задълбочат. And finally, if you are a family or individual who receives any kind of benefit, in Enfield we have a council tax support scheme. So that means that if you pay council tax, all households you will get a discount if you are receiving a benefit. And how do they need to contact the council tax support scheme? How do they contact them? So if they have to, they will annually provide information to the local authority, and if they are on a benefit, they automatically get that discount. But many more people will be receiving some support now. So what they need to do is just contact the council tax team, the council, and just let us know. Show us that you are on some kind of support and you will be eligible for a discount on your council tax. Окей. Това, което тя обясни е, че в кметството съществува един тим, екип, който се казва Council Tax Support Team. Ако получавате, ако живеете в Енфилд, вие сте български граждани, живеете в Енфилд, получавате някакъв вид бенефит, това са помощи, финансова помощ, която предоставя правителството на Великобритания. Ако попадате в тази категория, допълнително ще може да получите някакви финансови облегчения, намаляване на Council Tax, така че нейната препоръка, Council Tax, това е таксата, която плащате към локалното кметство. За тези, които не знаят, нейната препоръка е свържете се колкото се може по-рано с кметство Енфилд, уведомете ги за ситуацията, говорете с тях и ако попадате в тази категория, ще получите допълнително намаляване на тази Council Tax. Thanks, Ness. Thank you very much. Thank you very much. And I'm sorry I have to go because I'm going to another meeting, but can I just say thank you very much again for everyone's time on the panel, for your expertise and for helping us put on this event and host it for the community, for the Bulgarian community, not just in Enfield, but those beyond. So I'm very grateful for your partnership. Тя благодари на всички, които участваха в тази среща и на всички, които спомогнаха за това тази среща да се реализира. Отново искам да спомена, това е инициатива на кметство Енфилд, NHS, Националната здравна служба на Великобритания, както и Edmonton Community Partnership, една платформа на 20 училища в Едмонтън. С това бих могъл да кажа, че приключва и нашата среща. Бях помолен да спомена, че видеозапис, тази среща се записа, видеозапис от тази среща ще бъде на Facebook страницата на Enfield Council. Също така бях помолен да ви помоля информация за тази среща, линк, ако имате възможност да предоставите на ваши приятели, близки и колеги. Идеята е този разговор, тази информация, с която надявам се сме успели поне в някаква степен да ви помогне да стигне до максимум широк кръг от българи. Доколкото разбирам, повечето от локалните кметства в Лондон също, някои от тях лайвстримват този ивент, други просто го пратиха линка към техни партньорски организации, така че се надяваме ще достигне включително и българското посолство, доколкото разбирам, с надеждата тази информация да стигне до повече българи. И последно това, което бях помолен да ви отговоря, вие знаете, ние все още да ви помоля, ние все още се намираме в трети локдаун, в трети пълен локдаун. Моята лична молба към всички вас, към българската общност, от името на NHS, от името на Enfield Council, от името на канцлър Несил Калескан, лидерът на Enfield Council е, моля следвайте стриктните инструкции, предоставени от NHS, а те са елементарни: хигиена, спазване на необходимите мерки, дистанция и така нататък. В момента виждате един слайд с два уебсайта. Единият е на Health Watch
Enfield. Единият е Health Watch, структурата, това е организация в Великобритания, която предоставя информация, съпорт и така нататък по въпроси, свързани с вашето здраве. Има такава локална структура в Enfield, тя се казва Health Watch Enfield. Другият уебсайт е на NHS, това е www.nhs.uk. За тези, които се чувстват уверени, говорят английски, цялата информация за COVID, всичко, което ви интересува, е на страницата на NHS UK. Благодаря ви отново за това участие. Лека вечер, пазете се, бъдете живи и здрави. Thank you very much, Enfield Council, and good night.